сега да попътуваме не към морето, а към Искърското дефиле. Да, в Горещата събота, първи по рода си екстремно приключенски фестивал, откриваме днес в Искърското дефиле. На километри от Своге Ивомира Пехливанова сега ще ни каже какви са точно пресечните точки между изкуството и екстремните преживявания, защото го наричат Extreme Art Fest. Значи Ивомира стои пред нещо страшно с въжета. Ива, добро утро, кажи какво е това? Колеги, няма да ви лъжа, наистина ме е страх. До сега да си призная, не съм пробвала нищо екстремно, а само след няколко минути ми предстои да се пусна по това го наричаме въжен тролей. Въжен тролей. Къде минава трасето? Минава над тази височина. Колко приблизително като метри, за да имам готовност? 80-90 метра е дълбоко. 80-90 метра. И дължината на самия тролей също 80-90 метра. И ще стигнете до онази оранжевата площадка, която е позиционирана на отсрещната скала. И след това по една стоманена стълба с допълнителна осигуровка ще излезнете там горе, където това момиче драпа. Виждаме и водопад, който минава точно. Това е най-известният водопад в местността Скакля, който вие от самия водопад стартирате и въздушно достигате от срещната скала. Мина ли вече някой това трасе или аз ще съм първа? Да, вчера успешно ето това момче го мина и това момиче, което също драпа нагоре. Нямаше проблеми, няма препятствия. Всичко е страхотно. Гледката разбрах, че е уникална. Тук виждаме Искърското дефиле. Виждате Искърското дефиле, почти 300-400 метра надолу. Много е въздушно. Това не трябваше да ми го казвате, но... Не, те просто гледката лъжи, иначе 80 метра дълбоко. Тоест няма никаква опасност за мен, мога не, да се пусна. Ние ви осигуряваме и всичко ще бъде наред. Добре, нека кажем, че тук могат и всъщност всички, които искат да се включат в фестивала, да дойдат и да... Които искат да се включат, могат да дойдат, че попълнат една декларация. Декларация, че те са с специални инструкции. С инструкции, добре. Да. Аз тези инструкции, да си призная, няма време да ги прочета. Искате ли? Но... Това са рисковете на животопредаване. Нека обаче да разберем и какво още ще се случи в днешния ден от един от организаторите. Деси е тук до нас. Деси, здравей, току-що ни обясниха за този въжен тролей, но разбрах, че не само това ще е екстремното днес. Ще има и бънджи, нали така? Бънджи, колеги, съжалявам, но не мога да се пусна на бънджи. Мисля, че това е максимума днес, който мога да изпълня. Ще има бънджи. Интересното за него е, че то ще бъде от един кран, който ще вдигне на още по-голяма височина. И... Приблизително колко метра? 30 метра е крана. И като добавим и другите метри и височина надолу, гледката отгоре на бънджито ще бъде наистина зашеметяваща. Тоест, любителите ще се пуснат пак тук забележителностите на Искърското дефиле. Ще бъдат самото бънджи е монтирано горе на площада на село Заселе, на най-високата точка, реално тук на Вазовата пътека. От него дигат се отгоре и всъщност виждат цялото това нещо, което може би вие сега ще кажете. Ами, очевидно да. Добре, още една локация. Разбрахме, че има пещера. Пещерата, темната дупка в нейните предверия, в камерите. Там ще бъде подредена много красива изложба. Фотографии. Тя е тук в момента тази изложба. След малко ще отидем и при фотографа. Така, тук има една, която е фотография на Петър Чулаков, а в самата пещера ще има още картини и те ще са вътре на тъмно, защото клетки ще се осветяват, също много интересно. За първи път се прави. Това е арт-частта, изкуството ще бъде в темната дупка, съобщено с алпинизма, защото там също е място, където се спускат с въжета, има и подводно езеро, изобщо много интересни неща. Предлага този район. Много е красиво. Добре, ще има и за любители фотографии, уроци, как да снимат на екстремни места, нали така? Workshop ще проведе Петър Чулаков. Другото екстремно нещо, паратрейка, за който мисля не споменахме. Имаше преди малко едно излитане, ще има и награди за хората, които ще дойдат тук на място. Предполагам, зрителите би трябвало да виждат картинка точно от това излитане с паратрейка. Чудесно. Това е награда. 5 полета с паратрейк ще получат най-екстремните личности днес. Хората, които се пуснат на две от екстремните преживявания, ще получават гръмжа на всяко от което. След това има и томбола, голямата награда и дрон. Така че наистина ще бъде много интересно. Заповядайте. Ще има изкуство и музика много. Михайла Филева, разбрахме, ще пее. Михайла Филева е финалът. Тя ще бъде концерта вечерта. А преди това ще има пиано с Яни Брънчев. Хубави познати мелодии. Ще има гайди.
нали, представете си на този зелен красив фон, да засвират и родопските гайди, също много приятно усещане. Ще има БГДЧ, ще има латино танци с Мигел. И всичко безплатно за... Абсолютно. Всичко е безплатно, както стремните преживявания, посещенията на изложбите и музикалната част, концерт на Михайло Филево, всичко е безплатно. Добре, благодарим. Мисля, че време е и аз да опитам от приключенията, които се предлагат днес. Може ли само да ми помогнете с опътване? Трябва да ви закачиме първо нещата. После ще ви кажа малко инструкции какво трябва да правите. И после целият екип ще ви закачиме на троле. Добре, нека да действаме. За да не се откажа, защото съм на границата на това да се откажа в момента. Това малко и я ни пригадам. Момент, сега ще ви прегледаме двама човека. Дали нещата са като хората. Дали всичко е наред, ще ви закачиме на един парапет, вие ще минете от другата страна на това дърво. Като изключително важно нещо, като инструкция ви казваме, тези ремъци са дълги. Когато ви закачиме ние за турлея, в никакъв случай вие не трябва да се опитвате с ръце да се хващате за което иде от въжетата. Това ще бъде много лошо за вас. Тоест ръцете са пуснати. Ръцете или ще ги държите тук на въжетата, или ще се пуснати и ще летите. Защото... да не полетя наистина обаче. Ако се опитате, вие развивате една сравнително бърза скорост. Ако се хванете за въжето, имате опасност да се изгорите ръцете, защото развива скорост, това са изкуствени материи. Така че никакви ръце на въжето. Предполагам, че тия ремъци са достатъчно високи, които да не ви... Да нямате досег до въжето. Добре, ами нека да действаме. Яни, да. Пускам я. Само погледни. Ще я пускам като лея. Да, по този начин. Гръдна обръзка и това нещо. И каска. Каска, да. А... Тук. Тук е добре. Добре. Стопе, дай една гръдна обръзка. Малко я. По-добре ще дал. Добре. Тук мисля, че малко ще се забавим с подготовката. Няма да се притеснявате, всичко ще е наред. А, не. Ива, държим да видим твоя полет. Както е задължителна, нали така? Да. Ива, Стефан, имаш пълната ни подкрепа. Морална само обаче. Дали не трябваше по-рано да й кажем, че може да се откаже на продуцент, каквото и да ти кара той да направиш в ефир. Да, особено като човек... Допустимо е. Да, допустимо е. Аз си признавам, че на обикновена кабинкова инсталация на лифт се притеснявам. Това, което виждам, че Ивомира ще направи, ме кара да се гордея с нейната смелост. Да, след качването си на едно влакче в един голям увеселителен парк загубих доверие в хората, защото всички ме убеждаваха, че не е толкова страшно. Страш. Да. Нищо да е. Ще има един прекрасен спомен. Не, добре. Екстремен. Ивомира. Още малко, ако може да го стегнете. Това нещо отгоре. Нека пак да повторим за зрителите. Всичко тук е безплатно и се прави от професионалисти. Може напълно да им се доверите. Аз им се доверявам, така че и вие може да им се доверите. Скокът с бънджи също звучи много, много добре, но то според мен е за професионалисти, които не са опитвали и други неща до сега, а не е така за аматьори като мен в момента. Ива, тръгвай, че на нас с Деян двамата пулса ни е общо към 340 в момента вече. Това ще ви бъде на сериозен репортаж. Имате време да стигнете до тук, между другото. Цял ден продължава фестивала, така че чакаме ви. Благодарим за поканата. С удоволствие, но първо да видим твоето минаване първо на този да маршрут. Видим, да, след. Да разкажеш сега след това и ще дойдем и ние след това. От студиото звучи доста лесно. А защо изкаска на главата? Предпазни мен. Едва ли е заради прическата, да не си разболи? Едва ли е заради прическата, да. Но при всички положения... За всеки случай. При всички положения... Това е много, много добър въпрос. Това е много добър въпрос. Защо съм с катка на главата, все пак, като всичко е обезопасено? Има опасност от падащи камъни. Има опасност, има опасност от падащи камъни. Да си ударите главата и това не е окей. Аха, добре. Добре. Може ли Ива, май не беше много хубав този въпрос. Надяваме се да няма падащи камъни. Няма, ние сме махнали. Задавайте още, има време. Не, до тук бяхме с въпросите. Без повече въпроси да не качим и това пулс повече. Да не свалим каската преди да се тръгнала. Така, добре.
Добре, мисля, че съм стегната, поне го усещам стегнато, така че... Да, вързаността е идеално. Добре, а това, че съм лека, нали, малко като килограми и това пречи ли... Не. По-добре ли всъщност? Не, по никой начин колегите ще ви издърпат, понеже тролея е с много малък наклон и прави един корем. И когато виснете една пропаста, те ще ви стегват от другата страна. Но с микрофона ще... Не, с микрофона ще го оставя. Аз имам брошка, така че пак ще се чувам с колегите. Така ли иначе... Добре, готови сме, нали? Минаваме от другата страна сега. Е такава. Не пипате нищо. Не пипам нищо, разбрах, не се държа за въжетата. Мога ръцете ми да ги държа изцяло във въздуха. Бива страшно много, ако мога да го преместиш. Виж къде е. Минаваме от тук. Айде сега. Сега, минаваме от тук. Така, добре. Почти сме готови. Вървим надолу. Навеждаме се. Прескачваме реката. Не знам, колеги, дали виждате водопада, който започва от... Това е водопада скакля, започва от тук. И се спуска надолу по планината. Каква е? Микрофона, да. Така, сега ще стигнем до тази тринога. И от тази тринога, това че ще бъдете закачена на тролея. Вървите спокойно, закачена сте за дърво. Сега, може да минете пак долу топа. А, сядам ли? Ето тези стъпки са най-трудните психологически, според мен. Точно, докато стигнеш до... Да, с теб сме и после ще разказваш. Вземам поза леко като... Никакъв компромис върши смертите за безопасност. И това е задължително за всички любители, които днес, както разбрахте, през целия ден може да опитат различни екстремни неща. Видяхме, че има интересна фотоизложба в пещера Темната дупка, но да видим първо... Много награди са приготвили организаторите също така. За смелите хора, които ще преживеят днес такова екстремно приключение. Да бъдат възнаградени с нещо с мълчаците. А Иво Мира, показвам, не подозирана за мен смелост. Много ме е страх, но... Ох, не пътвам да се откажа, но... Тук на разкрач малко и никога ръка. Иве, и да знаеш, че не е задължително. Да, ако не се чувстваш добре, отказвай се. Не, не мога. Нищо да не е задължително. Така, така. Не сам, не само още извиня, че ще до ръба. Не, колеги, мисля, че ще се отказа. Още не мога. Направи го. Откажи се. Ако се притесняваш, по-добре не дей да го правиш. Точно така. Крайна сметка, екстремните преживявания не са за всеки. Ивомира... Мисля, че се отказвам. Мисля, че се отказвам. Иве, въпреки всичко, заслужаваш нашите аплодисменти, да знаеш. Цялото студио ти ръкопляска. Беше много смело от твоя страна, дори да опиташ. Не знам дали ще успокоя, но аз също бих се отказала, мисля, доста преди това място, до което ти стигна, така че аплодисментите наистина са за теб. Да, отказваме се с Мира още от тук, от студиото се отказваме. Благодарим ти за смелостта и за това, че ни разведе из програмата на този много интересен Art Extreme фестивал край Своге в Искърското дефиле. Да, научихме доста. Сега обаче ще летим.